Тази годишен фестивал Local Student Fest мина благополучно, въпреки дъждовете и някои проблеми. По традиция той завърши с конкурсът Мис и Мистър Академика, чието печеливши участници днес са пред камерата на Медиа Кафе. Това са Гергана и Станимир. Здравейте, как сте? Здрасти, добре, благодаря, че попитам. Къде учите? Пловдивския университет, 25 лет. Аз учил физическия университет в София, Лял Пловдив. Какво учите? Физическо възпитание. Аз се занимавам с електроника. Как беше да участвате в конкурса Мис и Мистър Академика? Една приятелка ми записа. Ами, по принцип, обичам с нещо да експериментирам и би го нарекал като експеримент и реших да участвам. Първоначално се подмякнал, след като приятели ми помогнаха, като даваха ми така кораж, нещо да участвам, да отида в кастинг, на кастинг, който се спирам в публиката. Как беше? Имаш ли много ваши приятели, поддръжници в публиката на самия конкурс? Да, доста. И пред мен имаше, да, бяха събрали една компания, която даже бяха няколко участника в тази компания, се подкрепят на взема. Бяха ли подготвили плакати? Не, пиене си бяха подготвили доста. Да. Повече бяха навлегнати на пиене. Хареса ли ви конкурса? Как беше структуриран? Да, на мен ми хареса, беше весело през цялото време. Колко етапа имаш? 3 етапа. Да, наш първи етап ние бяхме облечени с римски обликола. Във втори етап трябваше да представим специалността си. Всеки как се различи. Как представите за специалността си? Моето физическо възпитание, нямам много избор. Бях със спортен екип. Моята електроника, бях с манта на Техническия университет и бях използвал няколко такива предмети, които са ключови за моята специалност. И ти се опита да я превъзстоиш водещата и по този начин общо взето създаде настроение. Както в публиката, обзето мислим, че това е основно да покажеш някакво настроение. Ви предварително ли си бяхте намислили вашите? Вашия артистичен подход или? Да, предварително. А пък и понеже бяхме на тренировка, то си гимнастика. И това е едно много елементарно нещо, което направи. Не смятах, че ще очарова чак толкова много хората в залата, но просто не съм били запознат явно с елементи художествената гимнастика и ви е впечатлило. Може би водещия беше така по-създаде доста голямо настроение. Да. С реакцията си, нали? И с въпросите си. А ти се опита да кажеш, той каза нещо много хубаво. Ами, свързано с инженерната специалност и другите специалности. И с това може би спечели журито. Да ти кажа честно, това в последния момент не дойде така като идея да го кажа, понеже моята специалност трудно би се представила. Няма как да излезна с един компютър, някой да направя за това. Така, реших да кажа нещо, което да впечатли другите. В такива конкурс според вас, какво е водещо? Мисля да си красив, да си умен, да имаш повече приятели. Да се забавляваш физика после и да ти е много готин с приятели. Според мен чара. Трябва да имаш усмивка, хората забелязват това и виждат какъв човек си. Какво е опасно на фест с две думи? Голяма инициатива на студентски съвети и с участието на всички студенти, малки състезания и много забавления. За мен Open Student Fest е забавление, да, като цяло. Едно много приятно мероприятие. В смисъл такъв, единствено в Пловдив се състои. Нещо като реклама на самия град за всички студенти. Хубаво е, че има това мероприятие. Ако може да избирате един компонент от Open Student Fest, който го е нямало тази година, но да бъде до година в Open Student Fest, в самата програма, какво би било? Според, може би някакви спортни състезания, мисля, че. Освен... Баскетбол, волейбол. Баскетбол, волейбол, футбол. Между университети. Да. Те има градски формат, това между университетите, но не пречи пак. Те има много си. Спорта е здрав. Къде бяхте след това? Фински. Хареса ли ви Фински?
Да, посрещнаха ми много добре групто. Супер беше, имаше настроение. Самия курс се погрижи за обстановката. Беше много добре. И до сутринта? Да. И не ви попречи, дъжда да се заподава? Не. Не. То беше спрял добър. Не, аз като си тръгнем. Вие двамата ще участвате на националния конкурс за красота, организиран от националното представителство на студентските съвети, който е, доколкото знам, на декември месец. Ние нямаме много информация относно това, до тебе го научаваме сега. Да. Общо, зато ви бяхте избрани, нали? Еми, по принцип са избрани по една двойка от всеки университет. Дали ще участваме точно ние двамата като двойка, не мога да ти кажа. Не. Това е представител. Да. Това няма чак толкова голямо значение, защото все пак там са печели по един човек. Това общо няма голямо значение. Но на въпроса ми беше, че вие ще представите, вие сте част от хората, които ще представят хубаво. Да. Ти си избрана за Мисемона, за участвач в конкурса на Мисемона, който е тази седмица. Да. Да, ще отидеш ли? Да, обещах. Да, никакъв няма избор. Да. Може ли да, като план това да се изграш като някакъв стартираща кариера? Не. Не смятате да... Стартиращи забавления по-скоро. И пасите. Малко не е късно за кариера и такива неща. Изцяло приемаш това като забавление? Да. Не е като някаква медийна изява, която да се хвали. Просто се забавляваме. Това е много хубаво. Какви са плановете, като завършим след университета? Магистратура. Каква? За сега съм се насочила към спортна анимация в София. Има малко време, ще си помисля сега. Мисля, продължа да занимавам с това, защото магистратура да изкарам. И като цяло след като завърша, ще се опитам да се реализирам. Кажете ли, какво ми ще повече за студентските ви съвети и университетите, като цяло за студентския живот? За студентските съвети мога да кажа за нашия опит. Помагат много, наистина много на хората и организират доста прояви, които са полезни на всички, не само за забавление, но и за... Ами за моя студентски съвет, в принцип, хората там, които са млади, динамични, занимават се с това, че те правят, организират разни мероприятия, които гледат така, да забавляват хората от университета. Наскоро имаше седмица, която беше изпълнена с всяка специалност, правеше това, с което се занимава. Моята специалност електроника, проектирах робот, беше много забавно. Цял студентски съвет са нужни за студентите, понеже те са нещо като каквото желаят студентите и студентски съвет гледат да удовлетворят тяхното желание. Какво бихте променили вие вътре в студентски съвет? Какво бихте ново бихте вкарали? Едно предложение към тях. В смисъл така, че да се вземат с някоя инициатива, която би била по-нужна и по-необходима. Освен спортни игри, конкурси и забавления, кое е важното за студентите може? Аз мисля, че правя достатъчно. Трябва да стимулира ученето всичко. Има много неща, които трябва да се вкарат. Като няма възможност, те няма дойна хората. На ревитивът идват по-добре.
само се справят добре. Пожелайте нещо на бъдещите студенти, които ще правят за другото нещо, участвам Open Student Fest 2013. Да се забавляват и да са приятелски настроени. И най-важното е после филмите за всички заедно. Аз им пожелавам да бъдат такива, каквито са, винаги усмихнати, очезавани. Най-важното е да се забавляват. Това е.